първо да ти покажа как са измъчвани зрителите на нова телевизия, с какви обяснения. Значи ти ако не гледаш Алфа и не знаеш нищо по тази тема и си пуснеш нова телевизия, просто ще си кажеш, че се съмняваш във всички вече възможни азбучни неща в живота ти. Първо да видим как обясняват тази теза. Ще го гледаме по къси откази, няколко кратки видеа. Ще завършим и с... може би трябва да почнем с едно така леко начало. Днес в сутрешния блок на нова телевизия бяха поканени двама експерти. Естествено, винаги си има двама експерти. Е изчистен този апарат. Това е сметка в лева, нали? Да. Така. Може ли в нея да преведете долари и банката да ви превалути? Мога. Има всеки един момент. Абсолютно същото е. Но при въпросът е в курса. Че аз знам какъв е курса и не може ако преведа 4 евро да ми напишат, че съм превел да речем... Това няма особено значение. Първият мит току-що беше развенчан, обаче на водещия смисъл самите експерти, които е поканил, всъщност направо го убиха в този момент така журналистически. Той задава въпрос, това нещо, което къдъвче му толкова време и глупостите, които говореше премиера толкова време, как него го притеснява превалутирането. Може ли, примерно, ние да излезе, че даваме примерно половин милион евро, пък накрая да се окаже, че сме дали само 50 рубли и да не стига, защото така да е направен курса от руската банка. Абсолютна манипулация и лъжа. Ние обяснихме и защо е манипулация и лъжа. Ти превеждаш едно количество евро и това количество, едно количество пари, което дължиш ти по договор, и това е количеството, което дължиш. Какви са тези разговори за какво значение има даже самото превалутиране? Защото превалутирането е една от основните тези, поради която ние не сме съгласни да отворим втора сметка на първо време. А Гърция, сме... Италия, Германия. Така, до там ще стигнем сега. Сега, премиера Кирил Петков, когато излезе, той каза: нас ни притеснява много това превалутиране, защото ние не знаем какъв ще е курса на рублата всеки ден. Това нас много ни притеснява. И тук питат нашите експерти, които са негови експерти, всъщност на Виктор Николаев, го питат: добре, ви имате ли сметка някъде в банка? И той отговаря, нали? Чудо. Те казват: добре, вие можете ли сега, като вкарате примерно лева, да превалутирате във всяка валута? И той казва: да, ама знам колко ще е курса. Няма да е еди колко си. Те казаха: това няма абсолютно никакво значение. Всяка една сметка, каквато и валута да я вкараш, може да се превалутира във валута, в която искаш. Първия мит току-що беше развенчан, ама не от нас, от въпросните експерти, които си е поканил Виктор Николаев, които трябва принцип да наплюят Русия. И тук само да подчертаем, че специално, понеже не видях другия експерт, но единия, Красен Станчев, той самия обикаля всички телевизии, той е част от този хор, който обикаля и се е лъжи в национален ефир. Той даже през последната седмица го правеше, обясняваше точно за самото превеждане на пари и как един вид ние не сме имали никаква възможност и никакъв избор. Директна лъжа, защото и руското посолство тук в София показа същата схема, която на всички останали държави в Европейския съюз. От превалутирането реално може да изгуби единствено Газпром и е редно да се каже, че тя тази сума, каквато иде, тя си една и съща сума и просто се сменя валутата и точно абсолютно, както тук се каза ясно. Предлагам сега да видим и следващото кратко видео с следващата опорка. Нали виждате, ТАСС излиза с съобщение, че Италия, Германия платили в рубли. В същото време дори и Гърция. Гърция излиза и казва: не, ние нашите задължения си платихме в евро. Тоест, така, по средата, в зависимост от кой представя информацията, всеки от неговата камбанария гледа да са така преподнесени нещата, че едва ли не и вълка си тягнето цяло. Ние знаем, че такъв вариант е много трудно постижим и рано или късно винаги ще излезнат нещата на яво. Нещо друго. Тогава, когато... Рано или късно ще излязат крис нещата на яво. Така, това, което на практика в момента единствено трябва да се случи, е да се смени банката и сметката. Това е единствената разлика. А малко по-късно ще обясним и каква е причината за именно това настояване на Газпром да се случи по този начин. И то не с коментар от нас, а коментар на бизнеса. След малко ще обърнем внимание и на същото. Но какво казва този, който е обявен за експерт от Виктор Николаев? Ами казва, че... казва, че информацията била противоречива. Едната страна казва платено така, пък платено иначе. Сега да започнем само с фактологията. Гърция има газ и е платила за него. Газпром казва: Гърция е платила според новите условия и по новия начин в рубли и за това синьото гориво за комшиите няма да спре.
защото са платили по тази схема. А вече какви са какви противоречия? Информациите и заблудите касаят само Нова телевизия и вече се по-уредява много малка част от хората. Точно след малко ще разбереш сега най-фрапантната част. Защо така се получава? Защо не могат да си установят информацията докъде им е вярна и докъде не им е? Само там ще отбележа, че тук току-що те не можаха да дадат отговор защо така някои държави пазаруват. Пазаруват ли реално в рубли или не пазаруват в рубли? Тук идва разковенчето с разкриваната втора банкова сметка. Предлагам обаче да видим и третото кратко видео с тези двама експерти, преди да продължим с другата част на анализа. Плащането се извършило. Ако се смята тогава, когато го е превалутирала банката, примерно Газпром, по курса, който е даден, да речем, от Руската централна банка, е едно, тогава, когато е акта на самото плащане, е съвсем друго. Как е с Италия и с Германия? Аз получаваме плащане. Тоест, тук имаме сметката... Господин Начев, означава, че това е акта на плащането. Да си го представим, да го... тук имаме една сметка и тя е в евро и в долари по договор. Ето тук. Да. Третото нещо. Накарали се ме обаче да открия сметка в рубли. Аз си превеждам в евро. Приемат ми плащането. И вие приключвате от вашата дейност. И вие получавате това, което се плати. Ето колко е просто. Те му го обясниха на човека. Той взе един телефон и една чаша и каза, ето, тук взимам евро и долари и ги слагам в една сметка. Откривам си на моя ми втора сметка. Ето правя го като Виктор Николай. Тая втора сметка се превалутира в рубли. И какво казва става той? И те отговорих, ами какво става? Получавате си това, което сте поръчали. Голяма изненада. Всъщност точно това, което се случи в студиото с Виктор Николаев, е това, което се е случило и в Гърция, и във всички други държави. Защото това е условието на самата, на самия Газпром, това е условието на самата банка. Толкова е просто. Всяка държава плаща в съответната валута, която притежава, отваря си на нейно име втора сметка в рубли. В момента, в който са постъпили още доларите или еврото, това плащане се счита за успешно и после автоматично се превалутира, по което вече нито една от страните няма никакъв ангажимент. Това става автоматично превалутиране и те си взимат парите и ние взимаме ставката. Ето това е направила Гърция. Гърция просто си е отворила втора сметка, превалутирало се всичко, на практика е платила в рубли, защото парите, които е внесла като евро и долари, тя е открила втора сметка за превалутиране, превалутиране са в рубли, на практика е изпълнила условията и си е взела газа. Така е направила Италия, така е направила и Германия. А на нашите хора тук... Така са направили около 30 европейски компании. А на нашите хора тук просто сега не им стиска да обяснят защо ние не можахме да го направим. Сега обаче те се опитват да изкарат, че Русия на нас ни дава други условия, да не можем да го направим. И това при положение всички лъжи, за това превалутиране, което чухме в пленарна зала, защото това бяха откровени лъжи, много се извинявам. Всичко това тук ние вече го обсъждахме още преди месец, още преди два месеца приблизително получихме писмо, в което ясно се казва, че трябва да се открие втора сметка. И заобщо ние не сме имали условия задължително да плащаме само единствено в рубли. Ето това е голямата лъжа. В момента тези неща, които чуваме, наистина действително са абсолютни глупости, а дори ако бяха верни, тогава пък е повод да се замислят те самите много повече. Да се замислят как доведоха България, нещо, за което ние алармирахме и предупреждавахме през всички последни години, в които имаме възможност да алармираме и да предупреждаваме, че тази русофобска, ястребска, проамериканска политика нанася щети на България. Те си затваряха очите, усмихваха се, подхилкваха се, омаловажаваха, ма какви щети на България нанася? Ами ето такива щети на България нанася, безумната ви политика. За да стигнем сега до тази ситуация. Истината е, че просто българското правителство не искаше да отвори сметка в рубли, за да се направи на Путин колко са велики, колко са големи. Не искаше да открие. Ние можеше да си отворим сметка. Но ще продължим дали е точно пък така. След малко обаче кой е виновен за това? Това сега е най-интересният момент. Но истината е, че ние тук не направихме това. Ние трябваше просто да отворим втора сметка в рубли. Така, това да, плащане, да, което ни беше върнато миналия месец, заради което ще коментираме газа. Ще коментираме именно и това плащане, за което... Щеше просто да бъде прието, ако имаше втора валутна сметка. Тя не е отворена и затова са върнали парите. Те направо са преведени на друга сметка.